Така, Ина, ние правим видео. Как правим видео? Как се чистим грима? Да? И да. Малко така, не. Не, на 2 на 3, обаче сега само за видеото, че няма време, после време. Прекаляваш. Уау! Косата да си изчистя, че има прах по нея. Да, някой хора. Ай, опа такова. О, имаш много стрес. Да, виждам. Да, като виждам колко вижда. Ами да, сега малко. Ай, Айде. Айде. Баба, какво си правила ти, бе? айде, Абе, Ева. чай да спра видеото.